Здравейте! Аз съм Теди Ангелова, спортен психолог и автор на книгата Stop Panic Attack – как се справих с паническото разстройство. Ще ви споделя нещо, което промени живота ми и го промени с изключително положителен заряд. Това е да се преборя с перфекционизма си. Перфекционизмът е много силно силно търсено качество от работодателите. Смята се за добродетел. Но истината е, че перфекционизмът е саморазрушителен. Зад перфекционизма, знаете ли какво се крие? Истеричен страх. Страх от това да не се провалим, страх да не ни критикуват, страх да не ни се подиграват, да не ни отхвърлят, страх да не разочароваме някого, страх, че не сме достатъчно добри, способни, красиви, интелигентни и така нататък. Страх, огромен страх. Всички хора изпитваме страх, тя е естествена емоция. Но когато превземе живота ни под формата на перфекционизъм, тогава това ни блокира. Знаете ли колко пъти през годината не съм довършила нещо, даден проект, мой личен, служебен и така нататък, от страх, че той няма да бъде перфектен. В моята любима книга на Елизабет Гилбърт, авторката на Яш, моли се и обичай, книгата се казва "Магията да твориш", тя споделя, че за нея е по-добрият вариант да има един съвършено, т.е. тя споделя, че предпочита да има несъвършено завършен ръкопис и книга, отколкото един съвършено незавършен ръкопис в чекмеджето си. Всъщност, това беше моята най-голяма мотивация, стимул, вдъхновение да завърша книгата си и да я напиша. И да направя много неща в живота си, включително още на баскетболното игрище. Да стана водещ на предаването за тенис Breakpoint по Max Sport 1, да започна да правя видеа. Знаете ли в началото колко пъти записвах видеята на телефона си? Правила съм по 20, 30, понякога и 40 видеа. И никога не беше перфектно. Точно с това се характеризира перфекционизма, че той иска от нас да гоним някакви несъвършени идеали и никога не е достатъчно перфектно, достатъчно добро. Или стойката, или гласа ми, или тона, или някой лапсус, или някое забиване, или някое говоря конкретно за видеята. Но това важи с пълна сила в всяка една сфера от живота. Без значение дали е спорта, работата и така нататък. Личните взаимоотношения. Излезте от този омагьосан кръг. Той е омагьосан кръг. И никога няма да е достатъчно. На баскетболното игрище, когато вкарвах 30 точки, пак не ми беше достатъчно. Дори да победим, аз исках да вкарам още и се ядосвах защо примерно съм изпуснала тази тройка, този пробив. Когато правих прекрасни асистенции и съм имала по 5, по 6, по 10, съм се ядосвала. Не, можеше да направя 12. Никога няма да е достатъчно. Когато започнах да ходя по турнири, по европейски първенства, пак не ми беше достатъчно. Научете се да бъдете по-мили със себе си и да оценявате това, че сте направили нещо. Защото не всички хора имат смелостта, имат топките да направят дадено нещо. И това, че вие сте проявили смелост и сте направили, завършили сте даден проект в службата си или сте излезнали на игрището, на корта и сте направили удара, който сте тренирали на тренировка и толкова много ви е било страх дали ще се получи на състезание, поздравете се, потупайте се по рамото и си кажете браво, ти го направи, ти го завърши. Дори да не ви се е получило перфектно, дори да не ви се е получил ударът, техниката, която сте използвали по най-добрия начин. Поздравете се, че сте го направили. Защото малко са хората, уверявам ви, малко са хората, които имат смелостта да го направят. Линк към книгата Stop Panic Attack ще сложа под видеото. Ще се радвам да споделите, ако ви е било полезно.